Да. Отново аджиба съм тука. Добър бе. И продължаваме с Happy аджиба да минем този даден левел. Последен опит. Последни два опита, по-скоро. Това е третия. Да пак да не се разбие главата. Може би Тонито ще снима на Minecraft, аз на Browse Games, т.е. игри в интернет или така по-неизвестни игри, като BG Mafia примерно, или нали, BG Mafia не знам дали е много развита, така нареченото не сега точно Life for Speed, може би един епизод ревю просто. И утре сме на Даскал, да. Който мрази Даскалото да пише в коментарите. Аз съм шницел и мразя Даскалото. Сега няма да гони да ходи при динозавъра. Мисля, че до 15 минути имаме. Но и по 10 минути клипове. Първа част беше за около 4 минути. Това бухалче ме прецака. О, скъсаха му се на този джапанките. Запалиха му се по-точно. Честно. Фък. Давай. Газ. Да. Много хубаво застанах. Просто съм се нагъзил така брутално, че... Да. Дай, фани го. Ванилино. Давай. Ей. Последен опит. Не знам, днес преди малко по-точно реших да снимам за съвсем малко. Да, епизоди на Draken Sun ще има от другата седмица. Този епизод веднага ще бъде качен. Тези два епизода по-точно веднага ще бъдат качени. Значи, честно ви кажа, спирам клипа. Ето го, най-прочутия, най-добрия Cookie Man, Scobby Goldie Man,
Коди долу на мен, a.k.a. Dark Angel. И всички знаем, че Хината е педерас.